Нашето интеррейл пътуване започна от София. Преминахме през живописното Искърско дефиле, един от най-красивите железопътни участъци в България. След кратка пауза в Горна Оряховица продължихме към Русе, където се прикачихме на международния влак за Букурещ. Прекосихме Дунава и при вечер стигнахме в Букурещ, където имахме няколко часа да опознаем главните забележителности на румънската столица. Отправихме се към Тимишоара с нощен влак. Макар и пътуването да трае около 13 часа, то условията бяха на доста добро ниво и все пак успяхме да се наспим. Тимишоара често е наричана Малката Виена, заради красивата си архитектура в стил барок, която е силно повлияна от Австро-Унгария. Това бе и европейската столица на културата за 2023 година. Градът става първият град в Европа с електрическо улично осветление през 1884 година. Истинска технологична революция за времето си. Освен това, тук е пуснат първият трамвай в страната, още през 1869 година. Отправихме се към Будапеща с международния влак, който пристига от Букурещ. Минахме граничен контрол и от румънска, и от унгарска страна. В момента линията се модернизира и влакът се движи изключително бавно в румънската част, но в Унгария скоростта е около 160 км в час. Това е доста важен и натоварен железопътен коридор и беше интересно да го пропътуваме. В Будапеща се прекарахме много добре. Разходихме се покрай река Дунав и видяхме някои от най-известните места в града, като моста Сечене, впечатляващата сграда на парламента и крепостта Рибарски бастион. Интересно преживяване беше и пътуването с Будапещенското метро, което е едно от най-старите в Европа. Първата линия М1 е открита още през 1896 година. Тя е втората най-стара подземна железница в света след тази в Лондон и до днес запазва своя исторически облик. Също така се качихме на запчатата железница, а след това и на известната детска железница. Интересното там е, че голяма част от обслужващия персонал са деца. Посетихме два музея в сърцето на Будапеща – Иконо и Винсент Хол. Разположени са точно един срещу друг, което ги прави идеална комбинация за едно цялостно арт-преживяване. И двете пространства предлагат различен, но еднакво впечатляващ поглед към съвременното изкуство. В Иконо посетителите се потапят в интерактивни и креативни стаи, изпълнени със светлини, цветове и игри, където самите те стават част от изкуството. От своя страна Винсент Хол впечатлява с мащабни дигитални прожекции и 360 визуални ефекти, които пресъздават творби по напълно нов и въздействащ начин. Заедно тези два музея създават незабравимо преживяване, съчетаващо забавление, вдъхновение и модерна култура. От Будапеща се отправихме към следващата държава по маршрута ни – Австрия. Пътувахме с международен влак, обслужван от унгарските железници. Влакът беше много чист и удобен, имахме възможности да закусим в бистрото. Предлагат най-разнообразни храни и напитки, за разлика от бистрата на БДЖ, където има основно вафлички и солети. Определено беше интересно преживяване. На централната гара във Виена се прекачихме на бърз влак от типа Railjet на австрийските железници, пътуващ за Италия. Доста комфортен и модерен влак, движещ се с над 160 км в час. Ние го ползвахме само до Грац, втория по големина град в страната. Интеррейл паса определено ни беше от полза, защото тези влакове обикновено са доста скъпи. Грац е вторият по големина град в Австрия, разположен на река Мур и заобиколен от хълмове и зелени местности, което му придава живописен и уютен облик.
Старият град е включен в списъка на ЮНЕСКО за световно наследство, а кълдъръмните му улици са пълни с уютни кафенета, малки магазини и очарователни площади. Един от най-известните е Алштат фон Грац, през който минават почти всички трамвайни линии на града, което го прави важен транспортен и градски център. А архитектурата от различни епохи придава неповторим чар. В центъра се извисява Шлосберг, хълм с крепост, чието части датират още от средновековието. Крепостта е била важен военен пункт, защитавайки града. А днес посетителите могат да се разходят по крепостните стени и да се насладят на панорамна гледка към целия град. След Австрия се отправихме към Словения. Отново пътувахме с влак Railjet до Филах, където се прекачихме на влак на словенските железници. Столицата на Словения – Любляна. Един много хубав, подреден град. Прекрасен пример как една страна, която е била част от някогашна Югославия, може да се превърне в модерна европейска държава. Не само на думи, но и на практика. Чистотата и благоустройството се забелязват на всяка крачка. Центърът е изпълнен с красива старинна архитектура и очарователни тесни улички. В него се извисява хълм, на чието връх се намира Люблянският замък, който през вековете е служил като крепост, резиденция и дори затвор. Днес той е реставриран и се е превърнал в популярно място за туристите, предлагащо красива гледка към целия град. Интересно място за посещение е железопътният музей, където могат да се разгледат локомотиви и вагони от различни епохи и с различно предназначение. Това е изключително интересно място за всички любители на ЖП транспорта. Следващата дестинация от пътуването ни беше Rijeka. Градът е много красив, разположен на брега на Адриатическо море и е най-голямото пристанище на Хърватия. Rijeka има богата история и е била под управлението на различни държави, което се отразява в разнообразната и архитектура и култура. Посетихме няколко католически църкви, замъка Търсат, откъдето се открива много добра гледка към целия град, и се разходихме из централните части на града. Най-голямо впечатление ни направи индустриалната ЖП линия от пристанището, която минава през улиците, и имахме възможността да видим минаващ дълъг маневрен състав от товарни вагони. Rijeka е известна и със своя оживен културен живот. Градът е бил европейска столица на културата 2020 година, а крайбрежната алея и пристанищната зона придават на мястото специфична атмосфера, съчетаваща морски дух и индустриално наследство. Нашата последна дестинация от пътуването беше Загреб, столицата на Хърватия. Наистина доста добре поддържана и впечатляваща столица за пример. Оттам тръгнахме наобратно към България и така нашето пътуване, изпълнено с много приключения и позитивни емоции, приключи.